Така, здравейте! Това е едно видео на outofsteam.net, в което може да видите малко настройки за това как да решите проблема с публичното споделяне на публикации. Налага се да направя това видео, защото две от условията за участие в томболите, които организирам на страницата си, са да споделите публично публикацията и да я харесате. В случая на Poker Night 2, както виждате, харесванията са 18, споделянията 11, което означава, че участниците са 11. Вярвам, че 7 човека разликата между харесванията и споделянията искат да участват в томболата, но поради техническа причина, т.е. настройките на техните Facebook профили, не могат да го направят или просто не знаят как. Затова правя това видео. Така, първо да започнем от това как се споделя публично. Да речем, това е поста на на публикацията, която съм пуснал. Да я споделите публично, натиснете споделяне. Не е нужда да пишете нищо. Проблема всъщност е, че тази опция липсва в някои от вашите профили. Има само приятели или нещо друго. Така, за да я покажете, да стане видима и използваема тя, трябва да отидете в настройките на профила си. Нека се върнем. Имаме настройки. Изберете поверителност и първата опция, кой може да вижда бъдещите ми публикации. Цъкнете на публично. Ако го имате, изберете го и дайте затваряне. Вижте дали опцията е запаметена. Ако го нямате, това означава, че трябва да промените настройките на още едно място. Това е вашия профил, вашата стена. Цъкнете на... Идете из настройките си, дайте на информация. Подробности за вас, не, по-скоро контакти, основна информация. Вижте къде е вашата рождена дата. Дайте на редакция и изберете такава възраст, която да сте поне на 18 години. Тоест сега сме 2016 година, върнете 18 години назад, това прави 1998, т.е. трябва да сте поне на тази година да отбелязваме или по-стара. След като го отбележите и запазите своите промени, би трябвало вече да виждате опцията за публично споделяне и да може да споделите публично. Ако все още не я виждате, пишете ми, коментирайте и ще се разровя по-подробно, за да видя какъв всъщност е конкретният проблем и случай. Благодаря ви за сега. Това е.